Здравейте, уважаеми зрители! Днес темата на фолклорна трапеза ще бъде боба. Ще говорим за зеления, но и за така наречения зрял бял боб. Ще ви разкажем подробно тяхната история, ще ви запознаем с хранителните им качества и съставки. Ще ви дадем дозина предложения за използването им в кулинарията, но и ще ви предложим изпитани рецепти на участнички в фолклорна трапеза. Сега, нека да поставим логично началото на днешната ни среща с танц плодородие.
Първата ни тема за днес ще бъде зеления боб. Знаете, той е вкусен, чудесен във всякакви ястия. Подозирам, че е истинско удоволствие за вегетарианците, защото съдържа всички нужни и полезни за тялото хранителни елементи. Ето какви са здравословните плюсове от консумацията на този вид боб. Пресният зелен фасул има ниско съдържание на калории без наситени мазнини, голямо количество от витамини, минерали и производни растителни микроелементи. Освен това, той е богат и на хранителни фибри. Благодарение на тези фибри се намалява и нивото на холестерола в кръвта. И още, този любим на мнозина от нас зеленчук съдържа учудващо голямо количество от витамин А и много от полезните антиоксиданти. Тези антиоксиданти помагат на тялото да се пребори с свободните радикали и болести при хора в напреднала възраст. Зеленият боб също така подпомага здравословното функциониране на зрителния апарат. Заради съдържанието на витамин B12 и фолиева киселина много често е използван по време на бременност за предотвратяване на различни дефекти на плода. Зелените шушулки на зеления фасул съдържат големи количества витамин B6, тиамин и витамин С. Знаете, усвояването на храни, богати на витамин С, се противопоставя на инфекциозните болести и свободните радикали. И това не е всичко. Желязо, калций, магнезий, манган и калий. Всички те благоприятстват функционирането на метаболизма и се намират в много добри количества в зеления фасул. Калият е важен елемент, който контролира сърдечния ритъм и кръвното налягане. До тук във фолклорна трапеза стана дума за зеления боб, затова ето още малко информация за него. Най-старите находки на боб са намерени в пещера в Перу от около 6000 години преди Христа. Историята свидетелства, че по време на Колумбовите пътешествия култивирането на градински боб се разпространява бързо в Северна и Южна Америка, а в последствие и по-надалеч. В Европа зеления фасул идва чак през 16 век и ето нещо още по-любопитно. Жълтата разновидност на зеления боб се нарича от французите маслена. Най-вероятно заради цвета й и заради това, че се топи в устата.
кърше. Хайде, дебрете, бяла кърпа на кърше. В фолклорна трапеза говорим за хранителните продукти, показваме ги, но и даваме съвети за тяхното приложение в кулинарията. Ето защо, след като подробно ви запознах с историята на хранителните съставки на зеления боб, сега е време да излъчим и рецепта с него. Моля, гледайте и си записвайте. Това, което ще ви приготвя днес, е зелен боб с прясно агнешко месо и зелени сливи. Това е с пресен лук, пресен джоджан. Ястие се е готвило точно по празниците, пролетен празник Свети Иеремия. Това е празника на селото, на който някога от много години се провежда традиционния събор. И това ястие се предлагало на многото гости, които са идвали, готвило се в огромни такива съдови и са се посрещали почти всички роднини, които са някъде извън селото и в този ден са дошли, нали, на гости на домакините. Да, точно. Идеята беше да покажем новожелезарски ястия, характерни за вашето село. Да. Благодаря ви, че направихте този избор и сега ще покажете едно от традиционните си ястия. Да. Нека да се представите преди да продължим. Казвам се Натка Бунтова, работя в читалището в Ново Железари. Читалището ни се казва Никола Йонков Вапцаров, 1928 година. Работи като библиотекар и секретар на читалището. Вече втора година. И родена съм в Ново Железари, този дом, в който днес домакинстват, е дома на сестрата на моята баба. И аз така съм щастлива, че след много години, нали, в този дом една традиция продължава. А тук живееше една възрастна, изключителна жена за времето си, много начетена, като си има в предвид, нали, това, което са могли да получат като образование. Така че това е готвено ядене в годините много и аз съм го запомнила от малка. Каква е технологията по приготвянето му? Ами най-напред се слага да се заври водата и след като заври се слага месото, което е агнешко месо. Значи, Тук има предварителна подготовка, за да станат снимките по-бързо. Да, точно така. Боба съм нарязала предварително, като се пуска месото да ври, пуска се и боба. След като заври той и лука, накрая се прави тази каварма за пръшката, която е с нали, пресен лук, брашно, малко пипер и се изсипва, когато всичко е сварено. Преди да се свали от огъня, се слагат зелени сливи, които добиват, ястието добива един такъв леко кисел вкус, защото пък домати не се слагат на яденето. Ще проследим всичко това, да започнем от начало. Водата в тенджерата вече ври. Сега следва олио се сипва мъничко, месото и боба, които трябва да врат. Олиото колко е? Олиото е около 50 на 100. После ще сложим и на запръшката, така че сега месото. И боба също. Лука. Водата е подсолена. Готово. Аз за като всичко ще се оставя малко лук, после лекичко така за запръшката. Да. И това нещо се захлупва, оставя се така да ври. След като заври и боба е мек, опитваме го и месото може да се... А това след колко време ще стане? Може би след около половин час. То е прясно месце на агънци, така че се очаква бързо да заври. След като се къса месото, да може, нали, да не е така да се дърпа, след това вече
се пристъпва към другата част. В едно тиганче се запържва олиото. Поставила съм си нарочно малко лук, защото като се запържи лука с брашенцето, вкуса на ястието е съвсем различен. Просто мирише на припечено брашно и на припечен, така на припържен лук. Слага се една лъжичка брашно и малко даже, пипер по-маничко с лука и тази кавърма се изсипва в яденето, да се чуе това свърчение, когато се изсипва кавърмата, след което се ръсва зеленото, това е джоджан, подправка ароматна, която се ползва за това ястие и накрая се пускат и зелените сливи, които придават леко киселия вкус на яденето. Това може би, аз така си го обяснявам, е било свързано с това, че всичките продукти са пресни, а единствено май месец, когато се готви ястието, няма пресни домати. И с този оглед се поставят зелените сливи да придадат този леко кисел вкус на яденето. Аз някога това ядене съм го запомнила, може би заради сливите, защото ми се е сторило някак се нетрадиционно да готвиш ядене и да сложиш сливи, които ние като деца си късахме от дървото в този момент и си ги ядяхме така. И може би за това съм го запомнила, тъй като ми се е сторило интересно ядене. Вие участвате и във фолклорната група, която функционира към читалището. Познаваме този състав, понеже вече от няколко години имаме творчески отношения, Еврофолк с вашето читалище. Но нека да разкажете на зрителите за състава, кога е сформиран той? Съставът е сформиран преди моето започване на работа. Мисля, че около преди 3 години, значи пак така 4-та година. И вече наброяваше 12 жени. Сега имаме така неучастие на 2 жени по здравословни причини. Но за тези 4 години това, което жените са създали и те всъщност са приели някога от баби, от майки, се опитваме да го съхраним в този суров първичен вид, в който е, тъй като народната песен... Това е идеята, да съхраните автентичния фолклор. Тя търпи изменения и би следвало да търпи, защото младото поколение иска да чуе нещо по-ново, но в крайна сметка се започва от автентичното, от първото, а вече разновидностите после те са последващи. Ние държим да запазим фолклорната линия на Новожелезари с песните. Аз съжалявам, че сега готвим и празник, който са няколко месеца на читалището и съм се постарала да събера песните в един наръчник, който не сме издали. Но ще издадете? Да, искаме да издадем с песните обичаите на Новожелезари и да запишем автентичното звучение на мелодиите от жените, които са малко по-на възраст, за да може да се запази за едните поколения един ден, да знаят, че тази песен е звучала по този начин. Сега изчакваме да се сварят продуктите. Месото и боба, след което вече остава само запържването на яденето, крайния вече етап от яденето, което трябва след това само да се консумира. Нека да обясните докъде стигнахте с приготвянето на ястието. Времето вече така, колкото беше се самоопределило, готово е. И боба е сварен, и месото е сварено. Сега следва, преди да направя запръшката, да сложа сливите вътре и после те да поврат самата кавърма и това е крайният етап. В такъв тиган някога се е готвило, яденето е ставало много вкусно. Ето сега ще сложа брашенцето. Така. Ето. 2 лъжички брашенце. След което се слага да добие този златист цвят и да замирише на запържено брашенце. Много е ароматно яденето, когато се запържи. Да, вече е готова. Ето, добива почти такъв златист цвят. Сега искам малко пипер да сложа. Ето, горе-долу 1 лъжичка пипер.
след като вече се сложи кавърмата вътре в яденето, може да се каже, че е почти готово. Става само последния момент. Това е да се сложи подправката, както казах, джоджа на това пролетно ястие и се оставя съвсем лекичко на много бавен слаб огън да покъкри и вече е готово за консумация. Това е ястието, което се е готвило за Свети Римни и съответно с червено вино и домашна ракийка са подгрявали гостите за традиционния празник за събора. Тук на фона на нашия разговор се чува един птичи глас, т.е. хор от птичи гласове. Какви са тези птици? Ами аз така поне съм чува и знае, че са славейчета, тъй като ние имаме щастието реката да минава през селото, вие сте я видяли. Значи сутрин тук на тези брястови, на тези каваци, така се казват тополите, като се събуди човек, винаги чува най-напред славейвата песен и дори вечер понякога заспиваме с песента на славиите и щурците. Реката ни е малка, но сравнително чиста и е удоволствие през едно село малко и чисто да минава река, да има такива хубави дървета, на които да пеят славейчета. Благодаря ви. Пресен боб с месо и сливи. Необходими продукти: 1 кг зелен боб, 10 зелени сливи, 500 г агнешко месо, 1 супена лъжица червен пипер, 2 супени лъжици брашно, 2-3 глави пресен лук, 100 мл олио. Седянка се гладеше, ме мама не пуска. Седянка се гладеше, ме мама не пуска. Ме мама не пуска на седянка да ида. Ме мама не пуска на седянка да ида. Тя на мене думаше, слагай да вечеряме. Тя на мене думаше, слагай да вечеряме. Слагай да вечеряме, постилай да лягаме. Слагай да вечеряме, постилай да лягаме. Сложи вечеряхме си, пусто полегнахме си. Сложи вечеряхме си, пусто полегнахме си. Мама и тати заспаха, моето сърце не заспа. Мама и тати заспаха, моето сърце не заспа. През прозорец погледнах, всяко любе до любе. През прозорец погледнах, всяко любе до любе. Всяко любе до любе, моето любе самичко. Всяко любе до любе, моето любе самичко. Преминаваме към следващата тема в фолклорна трапеза, а именно зрелия бял боб или фасулът. Справката сочи, че той е пренесен в Европа по времето на великите географски открития заради високия добив от едно растение и лесното му отглеждане. Той се разпространява до края на 16 век в цяла Европа и европейските колонии в Африка. Бобовите семена се засяват в началото на пролета. Тук е важно да се знае, че те не се заравят на голяма дълбочина. До началото, средата на лятото е зелен, а после озрява и е готов за прибиране. Белият фасул е богат на протеини зеленчук, съдържащ скорбял и пълен с витамини, минерали и диетични фибри. Включването на фасула в ежедневната ни диета осигурява на организма много здравни ползи, като подобряване на работата на храносмилателната система и предпазване от сърдечни заболявания. Най-полезният вид бял фасул е едър и с бъбрековидна форма. Освен тези ползи, бобът помага и за стабилизирането на нивото на кръвната захар. Доказано е, че изкозните разтворими фибри осигуряват моментални и дълготрайни метаболитни подобрения при хората с диабет от тип 2.
Общият извод от казаното до тук е, че бобът трябва да се консумира и може би колкото по-често, толкова по-добре. Сега ние сме готови за следващото музикално изпълнение, след което ще готвим боб. Стигнахме и до момента, в който ще излъчим рецепта, в която се включва боб. Решихме да ви покажем как се готви зрял боб по-странджански. Днеска сме решили да наготвим боб по-странджански. Като в него слагаме, първо измиваме боба. Той е домашно приготвен, шарен боб му казваме ние. Не е белия традиционния. Шарения боб е традиционен за едновремешните възрастни хора. Те са го сеяли в дворовете и зимата са изкарвали с него. Затова измит бобът, слагаме го в гърнето. След него слагаме лук. В него слагаме всичко заедно, защото едно време не са знаели да готвят нещо по-отделно. Слагат лука, слагат морковите, слагат всичко. Накрая, когато боба вече е готов, се слага червения пипер и подправката гьозъм слагаме ние. Друга подправка не слагаме на боба. И така, слагаме го на печката да ври, докато се свари, не му сменяме водата, защото остава умит, а иначе със собствената си вода е по-вкусен. Колко време ври боба? Най-малкото час и половина бобът е готов. Къде знаете рецептата? Рецептата от моите баби, от моята майка, възрастните хора, които са не учили. Когато ние се оженихме, вече създадахме поколение и продължихме традицията. Добре, нека сега да приготвим боба. Да. Колко главички лук слагате? 2 главички като начало. Слагаме лука, слагаме бобът, зелена чушка или камбичка червена, няма значение. Всичко заедно слагаме в бобът, защото по-лесно увира. Солта сега ли слагате или Солта, след това? когато се посвари. След 15-20 минути, когато бобът набъбне, слагаме и солта, и червения пипер и го оставяме вече да доври. И като се доври вече да стане гладка консистенцията му, го изваждаме от огън. Казват, че на бавен огън се вари. На бавен, да, вънка на огън, на плоча най-хубаво става. След боба, лука, моркова, Всичко сложихме чушката вътре, да. и олиото остана да добавим само добавим водата. Сипваме водата,
колкото ни трябва, да може да се покрие боба. И вече като сипеме водата, го слагаме на огъня. По време на варенето доливате ли вода? Не доливам вода, защото с същата си вода боба става по-вкусен. Затова трябва да бъде бавно, той се сварява и да не се изпари водата със същата си вода. И слагаме капачето и го слагаме на огъня вече. След един час ще го отклупим да видим какво е дрежето на боба. Слагаме султа на боба. След него слагаме червения пипер. Малко колкото да му смени цвета. Защото ако сложим повече, ще горчи. Става горчив бобът. И след това слагаме вече гьоза му. И го оставяме бобът да поври, за да се добие вкуса и на подправката, и морквите, и всичко, за да може да стане по-вкусен. Оставяме го 10-15 минути да поври и го вадим. Боб по-странджански. Необходими продукти: 500 грама боб, 150 грама моркови, 2 чушки, 2 домата, 1 люта чушка, 2 глави червен лук, 150 мл олио, 1 супена лъжица сол, джоджан на вкус.
Черноморски събор Еврофолк. Доказателство за съзидателната сила и градивността на творческия дух. Част от музикални празници Еврофолк. Носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. 11-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2014 година в Приморско и Китен, България. Станете свидетели на уникалните фолклорни изпълнения. Докоснете се до първообраза на народните музикални творби. Преживейте и съхранете в себе си посланията на фолклорните произведения. Подкрепете с аплодисментите си участниците, апостолите на святото дело за съхраняване на фолклора. Живителната сила на народното творчество ще докосне и вас. Предаването за фасула днес ще завърша с една изключително любопитна информация за него. Известни са над 200 вида фасул. Допълвам, разликите между сортовете са предимно във вида на шушката, цвета и вкусовите качества на семената. И така, за днес приключваме, приятели. Ще се видим само след седмица в началото на септември. До тогава! Thank you.
на хоро отидох, там се забави. Я мълчи, мамале, силен вятър духна, коса ми раздрожи, нитката ми духна. Леле, варай, душо, мила мамината, лъжи кого лъжи, майка си не лъжи. Леле, варай, душо, мила мамината, лъжи кого лъжи, майка си не лъжи. Че имете с дружки на хороводите, че и нас баща ти до свята родуха. Че имете с дружки на хороводите, че и нас баща ти до свята родуха. Проводи ме, мама, на реката, проводи ме, мама, на реката, там завари хубаво младо, че ме хвана за ръката. То тегли, аз тегля, то тегли, аз тегля, ръкаша ми скъса, мамо, пак му нека миса. То тегли, аз тегля, то тегли, аз тегля, ръкаша ми скъса, мамо, пак му нека миса. Проводи ме, мама, на тирана, проводи ме, мама, на тирана, там завари хубаво младо, че ме хвана за ръката. То тегли, аз тегля, то тегли, аз тегля, скъса ми гердана, мамо, пак му нека миса. То тегли, аз тегля, то тегли, аз тегля, скъса ми гердана, мамо, пак му нека миса. Гълъби, сиви гълъби, в гора зелена пеете, долу ви чувам в ливаде, знам, че е време пролетно. Гълъби, сиви гълъби, гора зелена пеете, долу ви чувам ливаде, знам, че е време пролетно. Най-си на пролет обичам момите китки да берат, момци с кавали да свират, коне в ливади да пъсат. Най-си на пролет обичам момите китки да берат, момци с кавали да свирят, коне в ливади да пасат. Слушайте, сиви гълъби, вашите песни разбирам. Любов се ражда на пролет, гнездо се свива от двама. Слушайте, сиви гълъби, вашите песни разбирам. Любов се ражда на пролет, гнездо се свива от двама.
Thank you.